дай. То се няма да е вкуса. Не. Аз записвам. Абе, отброя нещо. Сигурно записваме. Така че... Здрасти. Миналата седмица направих видео, което просто ми беше в главата и трябваше да го осъществя всичката тази мисъл, да направя видео, че да може да ми излезе в главата и заедно ми излезе. Тази седмица исках да направя нещо, което много от вас ми писаха, и то е да реагирам на мои стари снимки. И по някаква случайност нашите решиха, че трябва да са супер носталгични и да ми наспамят Viber-а, iMessages и всичките други мои социални мрежи, които имат те. Исках да комбинирам това, че вие искате да видите мои стари снимки и как реагирам на тях. И отделно просто така се случи, че скоро да имам рожден ден и може би затова нашите станаха толкова носталгични. Снимките не са подредени по години. Може би аз ще се сетя коя година и какво се случило на тази снимка. Така че да, първа снимка. Това беше в първи клас. Мисля, че това е някой от първите учебни дни. Няма да забравя тия столове, наистина няма да забравя тия столове, защото имаше доста съученици, които си бръха в носа и си лепяха с полето отдолу, но това е друга тема. Винаги аз си държах чист моя стол. Но, това е толкова яко. Не мога да видя какво правя. Не знам дали забелязвате, но тази баба Яга, това ми беше любимата чаничка, защото хем беше по-така страшно. И отделно си слагах вътре всичките... Каква връща назад? Слагах си всичките любими химикали, моливи и така нататък. Това синьото на снимката, където го виждате, това е нещата, където си закачате телефон, примерно ключове и така нататък. Баща ми винаги макараше да го носи това нещо, защото никога, между другото, аз нито губя работа, нито нищо, но просто баща ми искаше да винаги телефона да е до мен. Така, втора снимка. Jesus. Добре, първото, което е, това сако ми беше любимо, носих го всеки един ден. Това снимка между другото в четвърти клас. За тези, които не знаят, между другото аз съм, все още съм на 19, но доста скоро ще ставам на 20. Това е след училище. Както виждате, косата ми пръска, няма какво да стане. Не знам защо ми приличам на DJ Живко от Пайнера. Вижте ми буските само. Някой обичаше да е папа много красанчета. Така, след... Мамо, татко, защо сте го позволили това нещо? Тук приличам на бобър. Не, на таралеж приличам. Бобър таралеж. Не знам какво да кажа. Наистина не знам какво да кажа. Тази снимка оставаме до тук. Окей, това е по-нормална снимка. Това е, мисля, че втори клас. Нашата обичка да ме правят на купичка. Даже няма да забравя, мисля, че майка ми или баща ми един път буквално сложи купата отгоре и почна да ми режи. Така че благодаря ви. Тези дънките ми бяха единствените. Супер много ги харесвах. Почти всеки ден бях с тях. Тази тениска носих само в специалните случаи. Както виждате, ушите ми са като дъмбо. Тук е добре. Нека да не говоря за физиономията ми. Първо, шапката. Шапката е на баща ми. Винаги ми се казва, че сега слагали с шапка, аз казах добре. И никога не слага шапка. Този плотник ми беше даден от леля ми, от Америка ми беше пратен и беше супер готин, защото ми беше супер голям. Джапанки. Баща ми винаги ме караше да нося джапанки. Не понасям джапанки. А този мотор... Колко проблеми имах с този мотор. Баща ми винаги ме окуражавал да... Просто да правя нещата, които винаги съм желал. Когато става въпрос специално за мъжки неща, като примерно коли, мотори, тренировки и така нататък. Когато ми днесе мотора, бях толкова щастлив. Както виждате, аз не знам как се балансирам. Мисля, че на големия пръст на крака се балансирам. Един път, само един път съм изтървал мотора и то беше просто... Аз с колелото бях така, просто седях и падах. Просто от малък обожавам коли, мотори, оръжия. Не ги извъртайте тези неща. Също така, един малък факт за този мотор. Този мотор дигаше 110, мисля, че. Майка ми няма да коментирам по тази тема, мама го гледа спокойно. Не карам мотор вече. Така. Оооо! Това е още в първата ни къща. Толкова обичах тази къща. Това момиче е голямата ми кака от бъдвчетките, Антония. Shout out. Тя е, мисля, че 5 или 6 години по-голяма от мен. А както виждате, този дебелак съм аз. Тези готини! Готини обувки са мои. И някаква имитация може би на Луис Витон е това. Не знам, но да, както виждате съм доста доволен.
защото пак съм ял сигурно 5 кг храна. Като малък не ядях много храна. Вау! Ето, тук може да говорим за бретони вече. Тук изглежда много изплашен. Нека забележим ушите ми колко са стърчащи. Майка ми като малък е лепяла ушите ми вечер, защото аз съм обичал да ги прегъвам така и да спа така. И майка ми ги е лепяла по този начин, за да не мога да ги прегъвам. Така че благодаря малко. Така, следващата... Не знам какво да кажа за тази снимка, че е просто... Оставам на вас. Оставам на вас. О, Боже Господи. 2006 година. Тук съм пред училищната... Някой може да ми обясни какъв е този коса, не стърчи. О, не. О, добре. Както виждате, ентусиазма в очите ми за учение винаги е бил там. Вау. Тази снимка... Така, всичките, които ми пишете за нощницата ми, тази синята на раетата, за това, че е пенсионерска, първото, което е баба ми я купи. Първото, което е супер удобната. И третото, което е супер много харесвам този стил от старите работи, нещо от 80-90. Така че, тихо. И както виждате, още от малък съм атритиран по този начин. Коремчето, като малък казах, че съм бил много дебел. И като бях 5-6, когато също бях мега дебел. Да, харесвам и как самите връзки са... Дълги колкото мен. А, това сандали ли са? Бега яките сандали. За стила и за всичкото ми обличане са виновни нашите, по-точно майка ни, защото майка винаги ме обличава по някакъв мега странни или мега фешън начинът. Сандали и чорапи. Генг. Който носи сандали и чорапи от моят борст. Откъде да започнем? От дизайнерското ми яке. Искам да ми видите в физиономията. И пак съм натурмозен, с шапка съм изложили. Fashion icon. Какво да кажа? Луис Витон, ако искате нещо за моделки на мазимите, няма никакъв проблем. Тук изглеждам доста плашещо. Това е, мисля, че в апартамента ни в Бургас. Да. Нека махнем тези очи, които имам. Които са... По този начин майка ми не е познавала, че съм гладен. Наистина не знам какво да коментирам, освен че зъбите ми са на 50 метра разстояние един от друг. И че... Тези обувки ми бяха любимите. Даже светиха. Тук сигурно съм гледал бързяващ за първи път и вече съм въобразявал, че съм... Вин Дизел. Казах ли ви, че ам много? Моля ви, вижте, целият съм оклепан. Целият съм като през... Между другото и в момента ям така. И като малък не съм казал на майка ми, мама или и на баща ми, не съм казал тати или нещо такова, съм казал ей. Ей. Следващата снимка е... Аз не знам дали мога да се излагам толкова. Мисъл, вие знаете, аз винаги съм искрен за вас, винаги ви казвам как стоят чесата, ма това е че сте излагайте. Как е? Така, нека първо обясня. Първото, което е, тази тениска ми е любимата. Носих я почти всеки един ден. И както виждате, тя е малко по мен вече. И особено коремчето ми. Добре, стига оправдание. Какво да кажа за косата? Ами, да, имах период, където си изправях косата. Просто исках да изглеждам като Джастин Бибър. Все още харесвам Джастин Бибър. Той е мега готиня, но не ми се получи. И какво да говоря? Какво да кажа за лицето ми, освен че съм мега дебел? Ядях нон-стоп. Нон-стоп. Всичко. Даже майка ми по едно време беше се предсила, че имам някакви проблеми, нали, с хормоните и така нататък. Не мало, просто бях дебел. И много ми се ядеше. Между другото, майка ми наистина ми казваше, че няма да ям сладко. Защото аз ядях почти 90% от нещата, които ядях, беше сладко. Следващата снимка... Тук съм, мисля, че в периода на свалянето на килограмите. Баща ми мисля, че ми е записан на плуване, но се науча да плувам, защото не можех и да плувам. Тук, както виждаме, има тиквички, хляб, картофи, таратор. И аз съм на салата, защото майка ми сигурно ми е казала, че стига съм ял вредни неща. Между другото съм изключително благодарен на това, че майка ми ми даваше някаква диета. И баща ми беше наистина, не ми се караше, баща ми беше просто тъжен беше.
Ох, избима емоцията. Надявам се да ви е харесало видеото. Няма много време тази седмица, защото пътувам нон-стоп. В момента затова направих колкото си може по-бързо видео да мога, защото имам да приготвя багаж. Благодаря много за подкрепата, която продължавате да ми давате. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, се абонирайте, поставете ми в Instagram. И това е за сега от мен. Качвам всеки един четвъртък. До следващата седмица. Peace!